Правителството даде зелена светлина на проектите за закупуване на нова бронирана машина и на минимум 8 изтребители за нуждите на армията. Двата проекта са на обща стойност 3,2 милиарда лева. Вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов заяви очакванията си до края на тази година да бъде сключен договор поне по един от проектите. Първият проект на Военното министерство предвижда закупуване на основна бойна техника за сухопътните войски на стойност от 1 милиард и 500 милиона лева. Машините ще бъдат произведени в България и ще се поддържат от български предприятия, а плащанията ще бъдат разсрочени за период от 12 години. Вторият проект предвижда закупуването на нов тип боен самолет, минимум 8, като по думите на вицепремиера Красимир Каракачанов, машините могат да са нови или втора ръка. В проекта ще бъде посочено да бъдат поканени както досегашните участници Gripen, F-16 и Eurofighter, но също така да се отвори процедурата и за нови потенциални участници. Към момента 6 фирми са проявили интерес към проекта за изтребителите, посочи министър Каракачанов. Новите изтребители ще бъдат изплащани в продължение на 10 години. Одобрените днес проекти ще бъдат внесени за разглеждане в Народното събрание. Ако няма забавяне в парламента, според Каракачанов е възможно до края на годината да има сключен договор поне по един от тях.